Здравейте хора, аз съм Милица, това е 5 епизод от Котки. В момента малкото котенце избяга, но сега ще имаме други. Ето сега ще ви представи моето приятелче. Здрасти, аз съм Алек. Говори бе. Здрасти, аз съм Алек и съм тук, за да снимам епизод 5 от Котките. Ще бъде много интересно и ви обещаваме много приятни емоции. Аз съм Александър, а това е Милица, както тя вече се представи. Благодаря ви. Здрасти, също аз съм Слънчев от Дракенсанг. Имам много клипове за Дракенсанг, около 5000. Имам И ето така изглежда той. Ето така изглеждам аз. И аз и Милица ви предлагаме много приятни емоции. Да, той е админа. Аз съм админ на Дракенсанг онлайн. И ако искате да му дам скайпа или да играете с админа, просто кажете и ще играйте. Просто напишете коментар и Милица и се абонирайте, да. Да, и се абонирайте. Сега ще ви покажем едни малки котенца. Аз вече ги показах. Вече ги показахме, но... Аре пък... Внимай да не го изтървеш. Виж колко са много. Да. Там още, ла. Това са малките котенца. Тук има едно умряло, май. Може ли камерата малко към мен? Да. И отново ви припомняме, не трябва да има насилие към животните. Да. Защото вижте, тук има мъртви котенца, вижда се, ще увелича. Ето ги. Много жалко. Много жалко. Виж ги. Само кожите им. Да. Жалко за тях. Ето една котка, която сега ще избяга. Та е тъпа. И тъпа, и сега ще правим тъпи неща. Куче, което е най-тъпото на света. И се казва Тъполичко. И сега ще ви покажем едни котенца. Естествено, дами и господа, това са майтапи. Да. И ние сме против насилието към живота. Да. Са едни хора, които са... И ние още кученца. Да, котенца. Ето тук са едни хора, които са съмнително тъпкути. Да. Сега разгледаме блока. Да, естествено. И ще чукнем. Естествено ще чукнем на вратата. Естествено ще избягаме. Естествено някакъв турбалан ще се появи. Дай камерата. И естествено този турбалан ще започне да ги удря с бастуна. Да. Ето сега ще ви покажем котото Ина. Тя избяга преди малко. Но сега сме твърде тихи. За да стигнем до нея. Сега. Сега ще ви покажем майката на малкото коте. Ето я. Тя, както виждате, ни гледа. Може да има бълки. Не ми пука. Марта, къде ти е маничкото? Какво бе? И сега... И знаете, че Милица е най-готиното и най-хубавото момиче. Това без майтап. Ясен ли съм? Сега търсим бой срещу котки. И чиптосване, сексове. Ще намерим. Защото ако намерим, едва ли ще видим това на мъжа да е отвънка. Смешно стана. Да, записваме ли? Да. Вижте колко високи са блоковите. Тук един блок е от 12 етажа до 15. Да. Кучето да го изненадаме. Сега, дами и господа, ще изненадаме куче. Сега сме тихи. Разбрали? Да. Да. Защото плюши камерата. И защото... Сега ще се покажем много драматично. Виж. Първо, учили тук на сянка. Кликни и ще пусна камерата да очите, че ти е така правиш. Добре. Кликни. Не клякай. И, аз едно имам ефект на гласа. И после пак това случи. Ще почваме там. Аз още един час имам.
И половина. Не, час. Сега е 20. 20. Снимаш ли? Не. Снимам. Почваме клипа. След малко ще го спрем, да. Спри го. Аз ще направя сега. Почваме клипа. Виждате, отиваме до магазина, за да купим една храна за лапаме. Хора, виждате спекион. Мокни. Кой те инце? Вижте как котото ще умре. Пред очите на всички хора на света. Който съска като кучка. Котка. Сега си съска. Ма тази котка грохчи не съска. После ще ми дадеш ли скайпа там в описанието на клипа. И това беше хора от клипа. Чао, чао.